19,400 за ансамбъла на Беларус, с което заема трета позиция, води Гърция пред Испания и Беларус. Междувременно приключи състезанието, шампионата на топка при индивидуалните изпълнителки. Очаквано шампионка е Елена Витриченко от Украина, втора Юлия Барсукова от Русия, която наблюдавате и в момента в начало на шампионата с лента. Трета за топка е французойката Ева Серано. Определено са много стабилни психически. Чуди се дали при тях има представа треска. Много точни.